В момента съм се спряла на ето тези лоуфъри. Според мен всяка една жена трябва да има един такъв чифт, защото с всичко може да го комбинирате, разбира се, без клин и анцук. Аз имам от тях едни и мога смело да ви заявя, че са адски удобни и постоянно получавам комплименти. Даже ми се е случвало така да се разхождам по улицата и някой да ме гледа така в краката и се чувствам странно, но галдини са виновниците. А вие през това време може да се възползвате от суперската им цена от 159 лева. Следващите кецове, които ви показвам, са огромен хит. Както може би знаете, аксесуарите по обувките са много модерни в момента, а и на всичкото отгоре са перфектната алтернатива, ако се намирате на някое луксозно и грандиозно събитие, да махнете неудобните токчета и да обуете тези кецове. Следващия модел, който ви показвам, са ето тези сникърси или KitKat, както искате ги наречете, евридейки, подходящи за всеки аутфит. Дами, не знам какво ще чакате, възползвайте се от цената 165 лева, а аз отивам да меря. Напиши в коментарите кой модел най-много ти допадна.